Сега поздравете спасителния екип на котенцата, когато сте в беда, само и съскайте за помощ. Този котешки екип. На Адвенчър Бей няма да му е излишна помощ. Не се тревожи, Чейз. Пес патрулът винаги ще бъде пръв в сърцата на всички хора. Няма да е така, когато котенцата ми ги зле поставят. Благодаря, Райдър. Във вътрешния ми двор валят останки от храна. Райдър, на покрива има коте, което хвърли остатъци. Едва ли е възможно това да е коте? Знаех си! Кмет Хъмдингър, вие сте нагласили фалшивите спасявания, нали? Котенца, да тръгваме! Чао, чао! Къш, къш! А, не, не виждам нищо! О, досадни чайки! Кмет Хъмдингър, добре ли сте? Котенца, помогнете! Аз съскам за помощ! Не мисля, че те са на разположение. Скай, трябва ни спасителният ти колон. Заемам се! Благодаря, Пес Патрул, че спасихте мен и котешкия ми екип. Няма защо, Кмет Хъмдингър, когато сте в беда, само изсъскайте за помощ. Ако това не помогне, просто излайте за помощ. Много смешно! Добре дошъл в Адвенчър Бей, Оскар! Трябва да тръгвам. Довиждане! Трябва да се погрижим за този щраус. Жаден ли си? Водно уредие! Беше по-спокоен, когато кълвеше колата, опитвайки да стигне до чикалета. А може би се опитвал да стигне до играчката си. О, мислиш ли, че приятелят му му липсва? Хайде да разберем. Здравей, Оскар, последвай ме! Добре ли си, Маршал? Да, добре съм. Но тази езда толкова друсаше, че май някои от петната ми изпаднаха. О, вижте! Понитата посрещат Оскар в семейството! Пепчето ни най-после е у дома. Благодаря, Пес Патрул! Няма защо! Когато имате проблем, просто... За помощ! Златната реликва я няма! Всички, хайде, потърсете я! Райдър, Карлос, елате тук! Намерих следи от лапи! Не съм виждал нещо такова! Еха, има наистина много големи лапи! Реликвата я няма, а някакво животно с големи лапи е било тук. Сигурно той я е взело. Не знаем какво е създанието, но знаем, че такава стара реликва трябва да е в музея. И ние ще я върнем. Райдър, видях нещо златно и блестящо сред дърветата. Този звук, това е Манди. Тя е в опасност. О, не! Голямата лапа я е хванала. Манди, аз ще ти помогна. Ха-ха-ха!
чакай! Ще я хванеш ли с щипката? Щипка! Приятели, вижте тези печати върху златната реликва. Изглежда точно като мистериозните следи. Значи няма голяма лапа, която оставя следи. Била е реликвата с помощта на маймуните. Благодаря, че върнахте колоната обратно, Райдър. Няма проблем. Когато сте в беда, само ука-ука за помощ. Стори, че пръста ми е щупен, беше най-добрата ми идея. Ха-ха! Наричайте ме кмет Пръмдинга! Кой бутон да натисна? Мейнард? Марджери до Райдър? Спокойно, госпожице Марджери. Ще спасим Мейнард. Чейз, продължи по пътеката и спри Хъмдингър с мрежата си. Мрежа! Те не ме пръскай! Мрежата не успя! Кметът и скунксът отиват към реката! Кученца среща при реката! Имаме животни за спасяване! Направи барикада пред речния бряг! Скункса! Вземи скункса! Мейнард, ела при мен! Какво прави бутона? Чудесно хващане! Отлична работа, Зума! Добре шофираш, Мейнард! О, най-после на твърда земя! О, весел танц, весел танц! Е, на това казвам бързо оздравяване! Ау! Райдър, кученца, много ви благодаря, че спасихте Мейнард. И че спасихте кмет Хъмдингър. Благодаря ви, пес патрул. Няма защо. Когато имате бръмчащ проблем, само излайте за помощ.